Това, приятелю, е съвременният интернет. Огромно количество информация. Но кое в тази каша е за теб и кое не? Дори мисълта колко много сайтове ежедневно пълват съдържание е направо изтощителна. Как да получаваш твоето съдържание с минимален разход на време и усилие? Как да не изпускаш новото, без да се налага да висиш постоянно пред компютъра? Как на момента да споделяш интересното? Първо, ще трябва да промениш правилата на играта. Досега ти отделяше от твоето ценно време за посещение на всеки един от любимите ти сайтове. Сега обаче, тяхното съдържание само ще идва при теб. Ще се събира на едно място и подрежда. Ти го преглеждаш на спокойствие, когато имаш време и настроение. Но дори след твоя преглед нищо не се губи. Всички твои статии, видео, снимки, музика остават прегледно организирани и достъпни в профила ти. При нужда, с един клик можеш да изпратиш на приятел всичко, което поискаш. И обратно, твоят приятел на момента може да сподели съдържание, което знае, че ще ти хареса. За първи път можеш да създадеш автоматичен поток от съдържание от твоите любими сайтове към група потребители. Защото много от тях имат същите интереси, като твоите.